Днес ще разговарям с госпожа Женя Хаджистоянова, която е координатор стволови клетки в частна стволова клетъчна банка. Госпожо Хаджистоянова, мода ли е напоследък да се вземат стволови клетки по време на раждането? Когато говорим за здраве и използването на здравни услуги въобще, считам, че модата би била второстепенен фактор, когато се взема решение дали да се използва дадена здравна услуга или не. Това, което е приоритетно, това, което има съществено значение според мен, са ползите, които една здравна услуга носи на ползвателя си. И в този ред на мисли бих искала за кратко да спра вашето внимание върху ползата от услугата съхранение на стволови клетки, както и да се опитам да отговоря на въпроса защо раждането има уникалния момент, в който тези стволови клетки могат да бъдат събрани и съхранени за последваща употреба. Да тръгна оттам, да кажа няколко думи какво представляват самите стволови клетки. Стволовите клетки това са неопределени, недиференцирани клетки, които имат забележителен потенциал да се превръщат във всякакъв друг тип клетки на човешкия организъм, и нервни, и кръвни, и мускулни. На практика във всичките 220 вида клетки, от които е изграден човешкия организъм, стволовата клетка може да се превърне във всеки един вид. При наличност известно е, че в организма на възрастния човек също са налични стволови клетки. При необходимост могат да бъдат извлечени от костния мозък или от периферната кръв. Но след задълбочени медицински изследвания в края на 70-те години на миналия век е установено, че особено висока концентрация на стволови клетки има в кръвта, която циркулира в пъпната връв. Има няколко техни характеристики, които ги правят в по-голяма степен ценни, отколкото стволовите клетки налични в костния мозък. Някои от тези техни характеристики са следните. На първо място по-високата им концентрация. На второ място по-малката им имунологична зрялост, в резултат на което трансформацията им в друг тип клетка е много по-лесна. На следващо място тези клетки не са подлагани на влиянието на околната среда, не са подлагани на стареене, не са обременени с болестите на вече възрастния човек. На следващо място бих споменала един сравнителен анализ относно делението на мезенхимните клетки, за които ще ви спомена след малко. При направен такъв сравнителен анализ е установено, че мезенхимни клетки от костен мозък се размножават до 5 пъти, докато такива от тъкан на пъпна връв се размножават до 20 пъти. Всички тези характеристики на стволовите клетки, които са налични в кръвта от пъпната връв, ги правят много по-надежни за трансплантация, отколкото стволовите клетки в костния мозък. Две медицински понятия ще се позволя да ви представя. Това са така наречените хемопоетични стволови клетки и така наречените мезенхимни стволови клетки. На практика това са двата вида стволови клетки, които могат да бъдат извлечени по време на раждането от пъпната връв в процеса на раждане. Разликата между тях е необщо казано в тяхното приложение. Първите имат приложение за терапия на хематологични и имунни заболявания най-вече, вторите имат приложение за регенеративна медицина. Има списък с 85 са на брой болестите, които световната медицина като стандартна медицинска практика използва тези клетки за лечение. Казвам това, тъй като често питат при нас пациенти, като дойдат, дали използването на стволови клетки е въпрос на бъдеще, дали е сферата на пожеланията, тяхното прилагане. Категорично не за тези 85 на брой болести, които са включени в списъка на стандартните терапии, категорично използват към днешна дата стволови клетки за лечение в световните трансплантационни центрове. Сега голяма част от тях са сложни медицински наименования, но там са лимфоми, левкемии, изобщо живото застрашаващи състояния могат да бъдат успешно подложени на терапия с стволови клетки. Мезенхимните клетки се събират от тъканта на пъпната връв, след като кръвта вече е събрана. Отрязва се едно 12 или 15 см парченце пъпна връв, от което в последствие в лабораторни условия се отделят така наречените мезенхимни клетки, чието приложение е за регенерация, най-общо казано. Имам честта да познавам един от най-известните лекари, професори, които се занимават с използване на стволови клетки за лечение. Професор Роджер Дейти, който преди известно време гостуваше при нас във Варна, който разказваше за приложението на тези клетки, мезенхимните специално, за регенерация на дечица, които се раждат с увредена сърдечна клапа. До сега, казва той, практиката беше увредената сърдечна клапа да бъде замествана или с животинска, или с пластмасова. Когато обаче детенцето нараства, тази клапа заедно с него не расте, получава се някакъв дисбаланс в организма, в резултат на което в дългосрочен аспект се оказва, че този метод, използването на изкуствени клапи, се оказва неефективно.
Докато алтернативно, ако детето си има съхранени мезохимни клетки, по специален начин те се инжектират в сърдечната област, тази клапа се саморегенерира, самовъзстановява за изключително кратък период от време, тъй като това е на практика биологичен материал, взет от детето, после върнато в неговия организъм, минимални рискове или почти никакви за отхвърляне на транспланта. Или, обобщено казано, използват се хемопоетичните клетки за терапия на хематологични имунни заболявания, най-вече, но има и други, и се използват мезохимните клетки за регенерация, като съответното семейство може да избере да съхрани само едните или да съхрани едните и другите. Въпрос на избор, но ако аз мога да си позволя професионално мнение, по-добре да бъдат съхранени и двата вида стволови клетки, тъй като така се разширява кръга заболявания, които могат да се подложат на терапия един ден. Разказваше също професор Денчи, че за някои заболявания, за някои медицински състояния миксират от двата вида клетки, т.е. вземат от едните и от другите за по-голяма ефективност на терапията, така че моето мнение е да се съхранят и двата вида клетки, но въпреки това семейството може да реши да съхрани само единия вид, ако така пожелая. Иначе самата процедура по събиране на стволови клетки е изключително безопасна, изключително безболезнена, не крие никакви рискове нито за родилката, нито за детенцето. На практика детето вече е извън майката, пътната връв е клампирана, но все още не е прерязана. Тогава има най-високо налягане в умбиликалната вена, тогава лекарят или съответно акушерката, която извършва процедурата, обожда с една игла пътната връв, откъдето да събере кръвта, която циркулира в нея, от която разбрахме в последствие се отделят така наречените хемопоетични клетки. Ако семейството е избрало пакет, при който желая да съхрани и мезохимни клетки, се отрязва едно 12 или 15 см парченце пътна връв, от което в последствие се отделят мезохимните клетки. Сега има европейски стандарт, европейска директива, която задължава всички стволово-клетъчни банки максимум 72 часа след раждането на детенцето да доставят този биологичен материал в съответната лаборатория за обработка. За това, разбира се, отговарят съответните медицински представители, които представят съответните банки на българския пазар. Какво става след като тази проба пристигне в съответната банка? Значи, семейството може да избере да съхрани клетките или в публична банка, или в частна стволово-клетъчна банка, като разликата е, най-общо казано, в правото на собственост върху тази проба стволови клетки. В публична банка клетките се даряват по-скоро. Тогава широк кръг от потенциални пациенти има достъп до тях, докато в частните стволово-клетъчни банки собствеността върху пробата стволови клетки е изключително върху съответното семейство. До 18-та година на детенцето, след 18-та година то става собственик на пробата стволови клетки и може да се разпорежда с нея. Така често задавам въпрос от страна на пациенти как такъв дълъг период, на практика 20 или 25 години, могат тези клетки да бъдат пазени. Повечето стволово-клетъчни банки имат лицензи за такъв период на съхранение. Питат пациенти, все пак това е кръв, нали, така човешка кръв, която е събрана от умбиликалната вена в кръводарителски центрове и места за съхранение на кръв. Тя има някакъв срок на годност, мисля, че максимум 6 месеца и след това бива изхвърлена. Питат пациенти как ви обяснявате факта, че 20-25 години този материал може да бъде пазен, на практика може да служи и за терапия, за лечение. Отговорът е такъв, че не се събира тази кръв, която е събрана от пътната връв в съответните турбички, да се постави в един фризер и да кажем, вие имате съхранени стволови клетки. Преди самото дългосрочно съхранение на тази проба се прави специална обработка на тази кръв, която представлява премахване от нея на плазмата, премахване на червените кръвни телца, отделно извличане, преброяване и изследване за жизнеспособност само на стволовите клетки. Тоест, крио се съхраняват или дългосрочно се съхраняват само стволови клетки, а не кръв събрана от пътна връв. Така отговарям на често срещания въпрос сред наши пациенти. Как се обяснява факта, че такъв дълъг период този материал може да бъде пазен, т.е. може да бъде годен за лечение, за трансплантация. Значи съхранява се дългосрочно само стволовите клетки. Метода се нарича Volume Reduction или намаляване обема на кръвта и е признат за златен стандарт в технологиите по обработка и съхранение на стволови клетки. Условията за съхранение: статичен азотна фаза изпарение при минус 196 градуса. Сега казах, че съответното семейство може да избере да изпрати клетките или в публична банка, или в частна стволово-клетъчна банка.
В този ред на мисли така стои сериозно въпроса за избор на частна стволово-клетъчна банка, ако семейството се е насочило в тази посока, да запази стволови клетки на детенцето си, които да бъдат използваеми само в рамките на семейството. Сега има няколко съществени критерия, според мен, според които съответното семейство би трябвало да избере съответна банка за съхранение на стволови клетки. И първият от тях, според мен, е дали съответната банка, пробите, които се съхраняват в нея, има част от тях отпуснати за трансплантация и за лечение, т.е. има ли успешни трансплантации измежду пробите, които се съхраняват в съответната банка. Това е, според мен, първостепенен, много важен критерий, който да удостовери на практика полезността на услугата. Друг важен критерий, според мен, е дали банката, в която се съхранява стволовите клетки, по някакъв начин е съпричастна, дали би помогнала чисто финансово, в случай, че се наложи използването на тези клетки за лечение на детенцето. Това също, според мен, е много съществено. И разбира се, съществен е въпросът с документите, т.е. с акредитациите и лицензите на съответната стволово-клетъчна банка, които според мен задължително би трябвало едно семейство да изисква от съответния медицински представител, да ги подложи на своя собствена проверка, за да се убеди в истинността им, за да е ясно, за да всъщност се убеди, че съответната избрана от него банка има пълен лиценз за съхранение на стволови клетки. Това е от изключителна важност. На практика какво означава наличието на пълен лиценз за съхранение на стволови клетки, притежаван от една стволово-клетъчна банка? На първо място това означава, че това не е просто една лаборатория, а е място, където законно се съхраняват човешки клетки и човешки тъкани. На второ място това означава, че тези клетки и тези тъкани, които се съхраняват в тази лаборатория, може законно да бъдат транспортируеми в рамките на отделната държава, както и между отделните държави в Европа и в света. На следващо място, наличието на пълен лиценз означава, че клетките са готови за автоложна и алогенна трансплантация, т.е. ако се наложи тяхното използване, биологичният материал бива предоставен в съответна клиника за лечение и бива използван веднага. И на следващо, разбира се, място, не по важност, може би последно, всъщност това е много съществено, че клетките, които се съхраняват в съответната стволово-клетъчна банка, която има пълен лиценз за съхранение, се приемат законно като ресурс за трансплантация във всички клиники трансплантационни в света. Това означава наличието на пълен лиценз, притежаван от една стволово-клетъчна банка. Мое мнение е, че пациентите, младите семейства, които желаят да съхранят стволови клетки на дечицата си, трябва да се позаинтересуват от тези документи и да ги искат от съответните медицински представители.